Ти си с новия епизод на моя блог, в който обръщам внимание на класически и не толкова познати издания на различни групи. Днес може би е първият епизод, в който ще обърнем внимание на едно издание и на една група, които не са чак толкова познати сред масовата аудитория. Аз лично познавам, може би, не повече от 5 или 6 човека, които харесват, разбират, познават творчеството на Warrior Soul. Warrior Soul, Last Decade, Dead Century, един албум, който излиза през 90-та година, той е дебютният албум на тази група и веднага беше окачествен от Kerrang като най-важният американски метал албум, излизал до сега. Край на цитата. Кои са Warrior Soul? На първо място, това е Кори Кларк, който преди да сформира тази група е spoken word артист. Знаете, тази култура на spoken word е характерна за Америка, към нея спадат Хенри Ролинс, Джело Биафрел, Дед Кенедис и още много други хора, които говорят на различни политически, социални, чисто граждански теми. Те не винаги съвпадат във възгледите си, разбира се. Кори Кларк е от тези хора, които там наричат spoken word артист и всъщност той никога не е имал намерение да прави рок група, докато в един момент не се хваща на бас с промоутъра от Pyramid Club в Нью Йорк, че точно за 6 месеца може да направи една от най-добрите рок групи в света. Тогава той събира останалите хора от групата. На първо място това е Пит Макланахън, който свири на бас-китара, след това идва Джон Рико, китари и накрая Пол Фъргюсън, който свири на барабани, но само в първия албум, защото за следващия Кори Кларк го заменя с Марк Еванс. Интересното е, че Марк Еванс всъщност бива убит през 2005 година при крайно странни обстоятелства в Лондон. Това е накратко историята на Warrior Soul, чисто фактологически. Много по-интересно е, че тази група, Warrior Soul и техният дебютен албум Last Decade Dead Century са натварени изключително политически, с изключително много политически текстове. Те са много остри, крайно либерални, ултралеви. Не много хора харесват точно този тип ултралява пропаганда, но пък от гледна точка на това, че всъщност пропагандата не е толкова прокомунистическа, колкото как да кажа, анархистична и в известен смисъл такава, която да те накара да се замислиш за това, което всъщност се случва по света. Света за Кори Кларк и за Warrior Soul в голяма степен се заключава в Съединените американски щати. Той остро критикува Съединените американски щати още от създаването на групата, още от този първи албум. И доказателства за това са абсолютно всички песни в този албум. От I See The Ruins до We Cry Out, великолепната The Losers, благодарение на което аз разбрах за тази група, защото видях клипа по Headbangers Ball и мой много близък приятел всъщност беше записал цялото предаване. И когато го гледахме и стигнахме до The Losers, беше реакция от типа "Я чакай малко, какво беше току-що това". Това са черно-бели клипове от този първи албум. Не толкова скъпо направени, даже ефтини, но изключително въздействащи, много визуални и съдържащи послание. Нещо, което през 90-та година доста липсва на повече от групи. Тук има една много интересна песен, която по-скоро е spoken word, а не е песен, и тя се нарича One Minute Ear. Да, точно така. One Minute Ear. Това е доста интересно и сега ще трябва да проверя нещо. Защото версията на компакт диска се различава. Защото версията на компакт диска се нарича Four More Years, точно това, което те наричат, това е призива към президента, който е на власт и хората искат да бъде преизбран, и Four More Years. Тук обаче на винила, и аз това го виждам сега в момента за първи път, е адски интересно,
цялото това нещо се нарича, шестото парче не се нарича Four More Years, а се нарича One Minute Year. Което ме подсеща, че може би трябва да изслушам тази плоча съвсем скоро, за да разбера има ли някакви разлики. Ето вътрешната страна на плочата, издание на Geffen 1990 година. Ето лирик шита, обикновен черен винил, който в момента струва някъде между 10, 15 и 20 евро, в зависимост от продавача. Плоча, с която изключително много се гордея и плоча, която нямам чак толкова много отдавна, всъщност купих си я може би преди 5 или 6 години, чрез eBay. Интересното, което мога да ти кажа за Warrior Soul, като изключим този албум, е, че следващите им два албума са също толкова важни, колкото и този. За тях много често феновете говорят като за Светата Троица от албуми, а този, който аз лично предпочитам след тази Света Троица, се нарича Space Age Playboys и той е всъщност техният четвърти албум след Chill Pill, който аз не харесвам чак толкова много. Съветвам те да чуеш първите три албума на Warrior Soul, най-вече този и Salutations from the Ghetto Nation, но този албум, Last Decade, Dead Century, стига на времето до изключително малко хора и има проблеми с разпространението в Европа. Това е една от причините, не казвам, че е основната, но е една от причините Warrior Soul никога да не станат много популярна група. След техния втори албум, тяхната менеджмент агенция Q-Prime, която е свързана с техните турнета и която организира техните турове и всъщност е същата, която организира туровете на Metallica и на Queensryche, ги ангажира за турне с Queensryche. Това е един доста интересен момент в историята на Warrior Soul, защото последствие Кори Кларк много пъти говори за това турне и едно от изказванията му, за което аз много добре си спомням, е, че комбинацията от Warrior Soul и Queensryche на турне е била просто немислима от гледна точка на политически възгледи, от гледна точка на музика и от гледна точка на цялостно послание, защото, както Кори Кларк казва, Queensryche бяха всичко, което ние не бяхме. И обратното, ние бяхме всичко, което те не бяха. Ние бяхме на абсолютно противоположни полюси и като музика, и като политически идеи, и като виждания и така нататък. Точно по това време Queensryche промотират своя албум Empire и са малко по-далече от техния Operation Mindcrime, с който вече са били на турне доста време. Warrior Soul засягат една друга страна на социалното неравенство, който има, както вече казах, която има повече анархистични нюанси, повече пънк нюанси. И тук вече идва време да кажем, че Warrior Soul не са точно стандартната метал група, защото в нея водещото нещо са всъщност барабаните и баса. Бас-китарата и барабаните оформят структурата на песните. Гитарата прави онези неща, които ние едва ли бихме могли да наречем рифове. Гитарата всъщност се занимава с изграждането на една мелодия, която върви около баса и барабаните. И това е изключително характерно за звука на Warrior Soul. Всъщност, Warrior Soul са една група, която абсолютно няма никакъв аналог в метал групите като звук. Тя има повече аналог сред Darkwave и може би пост-пънк бандите. Можете да намерите много повече аналогия с неща като New Model Army, да речем, даже и като политически послания и като структура, като музикална динамика. Warrior Soul са наистина абсолютно феноменално уникална група, колкото и да не обичам тази дума, поради много обстоятелства. Това, което се случва с тях обаче е нещо, което пресата по-нататък ще нарече пълен провал на революцията. Пресата нарече Warrior Soul след техните 4 албума, може би или 5, в момента в който те започнаха да се разпадат малко по малко, пресата ги нарече бандата, която воюва с Америка, бандата, която воюва с системата и бандата, която ултимативно накрая загуби тази война. Това беше всичко от моя блог Warrior Soul, Last Decade, Dead Century.